дойде момента да взема от водата, само че не знам това ли е най-безопасния начин. Не знам как да взема от водата. Айде малко ще взема и така. Оп, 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 оп. Взех много малко. Как се взема от тази вода, бе? Може би по-скоро с черпаче. Опа. Здравейте, уважаеми зрители! В момента сме в Велико Търново, поредно видео от този любим мой град и този път обаче сме в кухнята, което е много опасно и по-точно в кухнята на тишката, не знам дали ще оцелее, ще готвя любимата ми карбонара. Но ще бъде по, айде, щях да кажа оригинална италианска рецепта, не баш, защото някои от продуктите просто не можахме да ги намерим. Става въпрос за гуанчале, което, нали ви го кажа, на по-разбираем език. Това са свински бузи с някакви подправки, заменили сме ги с бекон. Другото, което исках да кажа е, че това със сигурност не е сериозен туториал. Нашия канал е, знаете, че е главно за гейминг, за някакви предизвикателства, по-забавни неща, но да видим дали ще се справим, след като следвам оригинална италианска рецепта от канала ми, ще се казваше Vincenzo's Plate. Много е добър. Постоянно съм гледал най-различни пасти, мисля, че имаше и за пица. Абе, всякакви неща има там, но мен най-вече ме вълнува пастата карбонара, защото, както вече ви споменах, е любима. Ако търсите канали, от които наистина се научите да готвите, не знам, мен, примерно, много ме кефи готвене за начинаещи. И ако случайно някакси това видео е стигнало до Миро, не се смей. Как започваме? Якото е, че ни трябва само 4 продукт. Заменил съм, както казах, гуанчалето с бекон. Заменил съм пекориното с пармезан, което не е чак толкова голяма промяна, колкото при бекона, но пак ви казвам, това имаше, това взех и след това вече ни трябват яйца и спагети. Чакайте да ви покажа още нещо много смешно. Вижте тук. Въпреки че вече съм го правил може би 4-5 пъти. 4-5 пъти съм изпълнявал тази рецепта. Съм си записал отново най-важните неща, да не изпусна нещо. Това мога само да си го разчита като цяло. 300 грама спагети, горе-долу на око съм ги преценил. Бекона също е 300 грама. Колкото са спагетите, толкова трябва да и бекона. Според Винченцо, пармезана той беше казал 200, аз съм сложил 250 грама. Яйцата при него са 4, аз добавям още едно. Така ми харесва, защото вече съм го тествал и наистина става много вкусно. Направо да започваме. Първата стъпка. Там водата е готова, да, предварително трябва да си подготвили водата и след като тя е готова, естествено, пастата се слага за около 13 минути. Много е хубаво да я погрявате от време на време. С какво да ги натисна? Взимам първото, което видя човек. Аз ви казвам, това видео ще е малко пародия. Ще ги натисна за момента с първото нещо, което видях, тази лъжица. Хората, които действително разбират от готвене да не се смеят, искам да си потънат. Както трябва. Дай, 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 добре. Чай, че очилата ми запотиха, не виждам нищо. Абе, като за аматьорско изпълнение ми ще се получи добре. Следващото нещо, след като сме сложили паста в водата, чакаме, пак казвам, около 13 минути. Взел съм бекона, слагаме го в тиган. Винченцо ни е заповядал да е на средно ниска температура. Не знам точно какво трябва да означава. По тези степени аз съм сложил на 3/6, нали? Това трябва да е средно. Айде, бекончето. То ще си пусне мазнинка, затова и аз не слагам никаква. Как говорих някакъв професионален готвач, нищо, че съм много далече от тия неща. Докато чакаме тук бекончето, чакаме и пастата, действаме бързо, нямаме време. Сега, яйцата. Да, тук има нещо много важно. Отделяме белтъците от жълтъците. Всъщност нас не трябват само жълтъците, това исках да кажа, и едно цяло яйце. В случая слагам 4 жълтъка и едно цяло яйце. Ще има ли гав? Няма да има гав, спокойно. Това съм го тренирал, аз ви казвам. Не съм чак. Вие очаквате да подпаля кухнята в момента. Може би трябва да го правя малко по-бързо, не? Но ето отделяме доколкото можем. Се омажа 100%, отделяме този жълтък. Така, първото яйце, сега по-бързо. Така, второто. Последното яйце, където отделяме белтъка от той жълтъка, от белтъка. Тук вече ни трябва едно цяло яйце, мога го чупа. Опа, да, падна черупка, супер. Сега ще оправя. Сега, с какво да ги бъркам? Ето даже и бъркалка. Гледайте каква професионална работа е бъркалка, няма. Не съм си подготвил, но първо отделяме тази черупка. Мятаме. Та, лъжите ще ни свърши работа за всичко, брат. Сега бъркаме. Следващото нещо, много важно, 3 минути преди да е готова самата паста, от нейната вода, от тенджерата, ще вземем в една чаша. Това между другото е гейм ченджер и променя вкуса. Но това, пак казваме, 3 минути преди да стане готова. След като това се случи, ма нека да стигнем до този момент и направо ще видите. Аз в момента бъркаме яйцата. Когато сме готови и вземем водата с чашата, ще сложим и половината от пармезана. Така е казал Винченцо, аз го слушам. Колкото и да ми каже Винченцо, го правя. В момента буквално, опа, бекончето, чуде се откъде почна да цвърчи. Не знам дали това е най-подходящия тиган. Вие, тези от вас, които разбират, напишете. Може би не е най- даже със сигурност мисля, че за бекона не е най-подходящия, но с това в момента разполагаме, така го правим и ще ни е вкусно, аз съм сигурен. Целта е накрая да добие някакъв златист цвят. Дали ще го постигна този златист цвят, нямам никаква представа. А важното е да става за ядене. Но все пак ще опитам да го постигна въпросния златист цвят. Дойде момента да взема от водата, само че не знам това ли е най-безопасния начин. Не знам как да взема от водата. Айде малко ще взема и така. Оп, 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 оп. Взех много малко. Как се взема от тази вода, бе? Може би по-скоро с черпаче. Много по-логично е с черпака, не? Това нищо. Каза ви, трябва да се смеете на това видео. Трябва да има и такива моменти. Въпреки че едва ли това е най-безопасният начин, ако се изсипа на ръката, става лошо. Но няма да го направим това нещо. Сега, това където ни е казал Винченцо, от водата, от пастата слагаме малко. Оп.
Разляхме, супер. И слагаме половината пармеджано. Сякато сме го сложили, почваме да бъркаме. Имаме още около 2 минути за пастата. Естествено, аз преди да извадя, ще видя доколко е готова и доколко не. Като дойде момента да добавя останалата част от пармезана, ще стане още по-гъсто. Абе, брутално става, наистина много вкусно. И нали, това, от което всеки италянец се шокира, да няма сметана в пастата. Това за тях е просто най-голямата обида, все едно. Горе-долу също е, като да сложиш на италянска пица кетчуп или майонеза. Така, гледам само как е. Бекона. Нужда да се. Опа. Бекона в момента даже не знам колко е за показване, но на моменти за горя, да. Тук се произволихме с бекона. Трябва да го намалим още малко. Леко не е загоряло, ама не мисля, че е болко за умиране. A few moments later. Пастата ни е готова. Както виждате вече с помощта на тишката е в друг съд. Водата я няма. Трябваше ми просто помощ от втори човек. И сега изсипваме в тигана, където е бекона, който пак казвам малко е загорял. Което не беше по план, ама стана. Какво да направиш? След като това се е случило, Винченцо ми е заповядал да сложа и тук още от водата, която съм си взел, но малко, винаги по-малко слага. Това нещо стои малко на тигана, опитвам се да го разбъркам доколкото е възможно. Просто го разбърквате леко, стои даже още малко, може да се свали температурата, бам, и съвсем малко време, може би 1-2 минутки стои. След това се маха и ще ви кажа какви следващите стъпки. A few moments later. Добавяме другата част от пармезана при яйца, сега ще стане доста по-гъсто. Гледайте за какво става въпрос. Най-големият ми кеф от цялото правене на карбонарите ми е точно е това, сошчето. Което е реално и най-важното нещо, да е толкова, е да промени толкова вкуса. Ето това, което обикновено, нали, в България над 90% от местата, вместо това нещо се направи, се слага сметана. То пак е супер вкусно, не мога да кажа, че не е, но по-различно е, нали? Така, в този момент, след като са готови това нещо, сега го изсипваме тигана. Който естествено не е на котлона, защото ако е на котлона, човек те ще станат, не знам, пържени яйца с пармезан. Още малко. Че е сравнително готово. Ето големия кеф. Гледам максимално да го убера, да не остава нищо. Слага се още от водата и ние сме почти готови да стане още по-кремаво. Сега ще видите буквално с яйцата и с пармезана колко кремаво ще стане. Вижте самия бекон. Не го постигнахме този златист цвят. Да, въпки загарянето, което се получи, изглежда много добре. Моля, в крем стана, бе. Крем бе, буквално крем. Ако си пуснете видеото на Винченцо, той има две рецепти и обича всяка година да добавя по нещо от него. Нещо малко, естествено, десе. Няма да смени нещо уау, да добави, да кажем, сметана. Доколкото знам, гуанчалето, което ние сме заместили с бекон, тези свински бузи, има още една подробност. Те се продават овкусени и по тях мисля, че има черен пипер и чесън. Тези неща вие после може да си ги добавите отделно. То това си е вече до вкус, естествено, но черен пипер задължително. Даже нищо не пречи, съвсем малко остана от водичката, от пастата. Даже тази последната вода не съм сигурен колко трябва да я добавя, но не, няма да е проблем в крайна сметка със сигурност. Това по-натежа и сипваме го в ето, този съд. Малко по-кремаво стана от обикновено, честно казано. Чето, добре, загоряло е на места, на две места. Е доста така неприятна гледката, особено за хората, които разбират от готвене, но аз не разбирам, това ми е оправданието, али така? То общо взето е това, от тук насетне, вижте, ето това е завършения вид, но ако мога да се върна да променя нещо, освен изгарянето на бекона, ще добавя малко по-малко вода, със сигурност, мирише много добре. Особено пармезана, с бекона. Принципно Винченцо мисля, че беше показал как още тук слага черния пипер. Понеже сега няма да го ям само аз това нещо и други хора ще го опитат. Предпочитам да не овкусявам по никакъв начин, всеки да си овкуси в неговата чиния. Колко иска пипер да си сложи, колко иска сол да си сложи. Това е финалното и то вече май остава да опитаме само. Което е най-интересното. Получило ли се, не се ли е получило? Вече съм сложил съвсем малко в чиниката. Вкусил съм с пипер и сол, нищо повече. Ето мога ви покажа. Нормалните хора сядат, опитват, аз направо прав, защото нямам търпение да видя какво съм направил. Остали въобще за ядене или тишката, сега ще ме изгони от тях. Много яко. Не го казвам, защото аз съм го направил. Мислих, че бекона, след като там изгоря на моменти, сега ще има някакъв вкус, не изгоря, но няма нищо такова. Даже те самите парченца бекон се виждат, че са перфектни. Не са перфектни, но са, като казвам, не са перфектни, не са стигнали златистия цвят. Но е много вкусно.
Мен поне ми е супер. Ами, това беше от вилото. Очаквам вашите коментари, много ми е интересно какво мислите, защото това е първото такова, което снимаме, свързано с готвене, не само да взема нещо готово и както, нали, с опитването на бургерите, на японските храни. Искате ли още такива видеа, още смях от кухнята? Този път не се изложихме чак толкова много. Като изключим това, което стана с бекона, другото е, кажи речи, добре, доволен съм от вкуса. Е, Тишката не ми е казал какво мислиме. Айде да го питаш, Тишка, да ми кажеш. One minute later. Искам да ви кажа какво се случи в този момент. Тишката стои зад камера, седна. Направо това да си кажа, нищо, че е зад камера в момента. Една хапка да опитам, аз опитах една чиния за една минута. Чай се, чай. Много хвало ви. Не, има минус, има минус, не искам да окей от камерата. Това е, че пасата и трябваше още малко. За първи път ми се случва, принципно спагетите винаги ги правя перфектно, но сега с една идея малко по-твърди. Може би още една минутка трябваше да ги изчакам, че сега са перфектно, но и така се ядат. И Тишката си го каза сега преди малко, мисля лов камера, но това ще го подобрим следващия път. Както ви казах, напишете в коментарите, искате ли още такива видеа, скнете повече нагоре и се надявам сте забавлявали. Чао, чао! In the jump, top when I speak, all cap with the speech till they caught up in the rapture. I'm so out of line with the phrase game. Let's take a break, been a long day. Hit your line, but you fall through with the light sticks.